сте свидетели на събитие. Аз съм принцеса с мрачна искрица, а това е моят дом, Еквестрия. С мащабите на пони. Земя, изпълнена с магия, музика. И най-важното, с приятелство. Животът е прекрасен. Ами да, какво ли може да се обърка? Това са клоуните, които поръчат! Или, може би, не са клоуните, които поръчат! Брайан, не! Сега да чуя копитата! За командир Вихо! Какво ще кажете да започнем с вашето пълно и окончателно предаване? А так му бяхме раздали купите за най-лошите натрапници на парти! О, фишмен току-що ни падна! Лесно като пай. Обичам пай! Тази година... Трябва ни помощ, за да спасим Еквестрия. Какво се случва? Време е... Да съберем приятели. Аз съм виновна. Вихър иска само мен. В това сме заедно. Да покажем на малките понита как се прави. Това е магията на... Да, да, приятелство и цветя, и понита, и... Ли? Никакво напрежение. За щастие имам страхотни приятели, които са до мен каквото и да става. Пинки! Имаш ли видимост към крема? Видимост потвърдена. Ще почистя. My Little Pony. Филмът. В кината от 13 октомври. Разпространява Лента.